Здравейте! В днешното видео ще разгледаме една от основните номенклатури на MicroInvest Cloud Pro – номенклатурата за стоките. Стоките са основната част от стоки и продукти, които продаваме с програмата. От меню Редакция Стоки отваряме прозореца с номенклатурата на стоките. В момента този прозорец е празен, тъй като не е въвеждана нито една стока в програмата. За да въведеме стока в програмата, използваме бутоните в дясната част на екрана. Когато натиснем бутона Нов, се отваря прозорец за попълване на данните за една индивидуална стока. Тук можем да попълним име за печат, което ще излиза върху документите, няколко последователни баркода, каталожен номер на стоката според наша или външна категоризация, описание на стоката и допълнителни данни, които могат да бъдат основна мярка, коефициент на трансформация към допълнителна мярка на стоката, минимално и номинално количество на стоката, тип на стоката, която може да бъде стандартна стока с фиксирана цена, може да бъде услуга или нещо подобно, както и данъчната група на стоката според нашето законодателство. В следващия етап могат да се зададат цени на стоката. Всяка една стока може да има до 10 индивидуални цени, които са разпределени в различни ценови групи и могат да се управляват при продажбата на различни партньори. Последният етап е свързан с групите на стоките. Групите на стоките позволяват да имате класификация, която да отговаря на вашите изисквания. Ще затворя прозореца, за да минем през целия процес от начало. Чрез бутона Нов отваряме прозореца за попълване на стоки. Тук попълваме името на стоката. Например, Coca-Cola 250 мл. След което можем да зададем име за печат, което в някои случаи може да се различава от името, което виждаме в програмата. Например, името за печат може да бъде същото, но на латиница. Можем да зададем баркод на съответната стока. Можем да зададем втори баркод на стоката, ако е необходимо. Допълнително, прозорецът ни позволява да зададем още голямо количество баркодове, които да са свързани с същата стока. MicroInvest Cloud Pro ви позволява една стока да има огромно количество баркодове към нея и всичките баркодове да търсят стоката, което ви позволява пък от своя страна да класифицирате стоки, които идват от различни производители с различен баркод, но във вашата номенклатура се водят под едно и също име. След като сме въвели данните, които ние искаме, можем да запишем стоката. Стоката се появява като елемент от нашата номенклатура. По този начин стоките се създават линейно. Като втора стока ще създадем Фанта. Съхраняваме и вече имаме две стоки. А нека сега да разгледаме една малко по-различна функция на програмата, а именно създаване на групи от стоки. Групите на стоките се създават чрез същия бутон Нов. Отиваме на последния таб и там виждаме структурата на групите. Имаме локални бутони, нова, редакция и изтриване. Натискаме бутона за нова група. Ще създадем няколко групи, например храни, напитки и десерти. Избираме първата група, която да бъде храни. Създаваме я. Съответно, втората наша група ще бъде напитки. Напитките обаче ще ги разделим на две части. Имаме безалкохолни и алкохолни. Когато сме позиционирани върху напитките и натиснем нови, ще въведем новия елемент безалкохолни и ще включим опцията, че това е подгрупа на напитки. В този случай новия елемент ще бъде създаден като подгрупа. По същия начин ще съставим и допълнителната подгрупа алкохолни напитки. Сега вече можем да се върнем към основните стоки и да зададем нашата група от десерти. Така с няколко прости стъпки ние зададохме и създадохме нова структура от групи и подгрупи. Да се върнем в основния екран. Вече имаме стоки, примерно като Coca-Cola и Fanta,
и структура от групи. Най-лесният начин е да вземем Кока-кола и да я преместим в безалкохолните напитки. Пускаме я и съответно програмата ни пита дали желаеме стоката да бъде преместена. Ще потвърдим и стоката Кока-кола вече е част от подгрупата на безалкохолните напитки. Ще се върнем и ще повторим същото с нашата фанта. Пускаме я в групата на безалкохолните. Както виждате, преместването на стоки между една и друга група става изключително лесно, само с влачене с мишката. Управлението на стоките по групи и тяхното разпределение позволява да създадете произволна структура, която отговаря на нуждите на вашата компания. Особено ценно е това, че всички справки в MicroInvest Squad Pro могат да бъдат направени за определена група, за определена подгрупа, за определена група с включени подгрупи или за всички стоки едновременно. Това ви позволява да правите различни разрези, като програмата отчита всяка една стока към прилежащата група или съответно можете да включите същата справка без зададени групи. Сега ще разгледаме още един интересен момент при създаване на стоките в MicroInvest Squad Pro. Избираме група храни, отваряме прозореца за нова стока и сканираме баркод. В рамките на секунди програмата преобразува баркода до реалното име на стоката. Можем да го изменим според нашето виждане, след което просто да въведем допълнителните данни и да запишем новата стока. По този начин MicroInvest Squad Pro ви позволява новите стоки да бъдат въвеждани без да е необходимо да ги пишете като имена. Достатъчно е само да ги сканирате с техния отпечатан баркод. Като резюме на нашия урок ще минем още веднъж през всички стъпки за създаване на стока. Избираме нова стока, въвеждаме нейното име, след което задаваме баркод, който стоката има, въвеждаме допълнителни данни. Например, 12 броя от кисело мляко Верея правят един стек. Това ще ни позволи в бъдеще да използваме автоматична заявка по-лесно. Въвеждаме минималното количество, което е препоръчително да имаме в нашия обект и номиналното количество, което бихме желали да зареждаме. Проверяваме типа на стоката стандартна, проверяваме данъчната група и записваме стоката. С това следващия елемент от номенклатурата е добавен. Следете нашите филми за обучения. В следващия филм ще се разгледаме номенклатурата на партньорите. Абонирайте се за нашия YouTube канал, присъединете се към нашата Facebook група и следете другата активност на MicroInvest в социалните мрежи. Благодарим ви!